Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, добър вечер и от мен. Добре дошли, добре заварили, надявам се, че се забавлявате с пълните лудници, които се случват до момента. Сега ще ви забъркаме с една интересна тема. Тук с мене са Стаки и Мифи. Sup, guys! Hello! Десетте игри, Bungie, които вашите родители не трябва да знаят, че играят. Които в никакъв случай не трябва да разбират, че играят. Не, смисъл, а те тайничко всъщност си играят. Това е темата, нали, на сегмента, но реално нещо различно ще поговорим. Но искам да ви попитам, имало ли е такива усещания, джитката си някаква игра, и се чувствате несигурни са, да не се отвори вратата, така гледаш, или да. Тук ако ти е вратата, или оттам. Как ще оттам, на какво ще направя? Трябва да изключа монитора. Имало ли, аз съм имал такива моменти като малък, но при вас имало ли е такива моменти? Да, аз се сещам с една игра, която няма тук. Свен, примерно. Съсед тая игра. Имаше моменти, примерно. Или аз между другото си мисля за... Но просто някакви шутери играя. Обаче се замислям, сега ако майка ми види примерно как разстрелвам някакви хора, дали няма да си помисли, че съм нещо... Или пък като се качиш в колата в GTA и си качиш някоя мадама в колата и тя почва се клати, нали? Не, често казвам, той баща ми с някаква досада така влиза в стаята и примерно игра Wolfenstein, нещо, което пак ли стреляш немски каски, бе? Кола, бра? Трябва не е имало някаква игра, където да ме е срам, че играя. Или примерно да или да се крил от нашата. Да, по-скоро да се... Не, знаеш, какво ми беше срам да се призна, че игра? И тогава, прямо, едно време, още като ползах Hexfire и си го спирах, за да ми чете... да не ми учите геймтема там, да, Sims. Вау. Е, да, там няма нещо... Това е guilty pleasure, така да се каже, но това... Anyway, ви сте го чули. Да, поне аз мисля, че при всеки един от вас, от нас, има такива моменти, в които са се притеснявали да не влезе някой и да види какво играете, какво правите. Идеята обаче на този сегмент е, защото аз първо обмислих това. Мога да ви покажем много страшни игри, мога да ви покажем много брутални игри. Може да ви покажа, понеже пък прав много сой си малко 18+, понеже има много игри, които са буквално сексуално насочени. В смисъл буквално някакво порно симулатори. Което е много странно, но го има и това. И тебе, реално... коя играта е срамно да признаш, че си играеш? Майнкрафт, нали? Естествено. Аз тайно играя Майнкрафт. Стоянно. Всяка вечер. Всяка вечер. Плюс нотен си играя Майнкрафт. Всяка вечер, уважаеми зрители, аз тайно играя Майнкрафт. Без никой да разбира. Оу, шит. Anyway. Да. Идеята в крайна сметка, преминах през всички тия различни неща, които могат да се представят като игри, които вашите родители примерно не трябва да знаят, че играете. И реших да направя една класация, която всъщност те са 10 игри, но не са подредени по някакъв конкретен ред. Може би единственото е първото заглавие, което е тотално коренно създало някакви промени в световен мащаб. Но главно идеята е игри, които са променили от гледна точка на политическо съзнание и усещане на хората, т.е. игри, които са накарали правителствата на определени държави да кажат... Да се замислят дали това трябва да ви забраним всъщност. Да, това не трябва да го махнем, примерно. Да. Има игри, както много нови, много скоро излезнали, така и игри, които са буквално в началото на това, но това ще постигаме постепенно. Започваме, между другото, с десетото заглавие, което е на Mass Effect. Ще видим видео, след като ви кажа първо за какво е станало въпрос. Защото е много интересно. Ето тук виждаме и някакви снимки. Wow. Реално първия Mass Effect излиза 2007 година, като в Сингапур се случва някаква изключително тежка драма, именно с релиза на играта, защото там има някакви целувки между жена и хуманоид Alien. Хуманоид Alien. И първоначално, нали, този Alien изглежда като жена. Надявам се да не е това вдясно. Да. Не. Ще го видиш в видеото, защото аз съм, т.е. так и го е изразал, аз съм го там подготвил. Е реално точно тая еротична сцена, ако така може да я наречеме. Скандала. Като, да, властите го определят като расистко да има целувки между нещо, което не е жив човек, и жив човек. И какво става обаче? Искат да махнат играта, обаче се появяват някакви протести обществени, буквално някакви митинги се образуват от някакви лесбийки, които казват what the fuck, как това нещо не е нормално, тази жена, унази жена не може така. И тази игра Що не? Създава сериозни драми. Това са нереалистични очаквания към жените.
създава сериозни драми в Сингапур. Между другото е единственото място, където има такъв проблем. Аз ви казвам, до края на сегмента ще се смеете. Ще се смеете, да, това, но... е, това е само на цялото. Аз тези неща не съм ги чувал. Бе, някаква супер забавна, да, интересно, да, даже в момента. Точно, това са игри наистина, които са забъркали и цялата общественост. Та, ако Прас е готов, може да видим въпросната сценка. Oh, it's like a week's worth of stress is washing off. And the timing's perfect. I was hoping to look nice for somebody. Hot date lined up? Hopefully more than just that. I play for keeps. Sounds serious. That depends on whether she's interested. She's interested. Червих се. И всичко това. В смисъл, реално нямаше нищо, кой знае какво. Ако гледам само сцената, така, нали, защото аз си гледах по-рано, ама не знаех тази история, бих си казал, нали, да, окей. Не... е някакво съвсем нормално. Да. Но това нещо създава някакви супер сериозни протести, митинги буквално и така нататък на жени, които казват... О, да, тази снимка, пълно повече да. Показва какво да. Се случва. Е, че нещо не е вред. Да, в смисъл, това е десетото място. От тук продължаваме с, когато като ви казах, че има такива игри като порно симулатори, исках да вкарам нещо, което да е близко до това. Ама да не е баш, нали? Но не е това, да. Да. Безумието, наречено Dead or Alive Extreme Beach Volleyball. Десетата игра. която буквално, в смисъл, добре, няма, си ги няма такова безумие, човек. За играта няма абсолютно никакъв смисъл. Обаче е пълна с девойки, които са по-бански и разработчиците са обърнали изключително внимание, детайлно на физиките на играта. Физиките на гърдите им. Разбираш ли те, защото играят волейбол. Също, да, може ли, Прас, можем ли да видим видеото първо и после да говорим? Да, че е то. Релизната 2003-та от Tecmo, реално играта изключително много продажби прави, като те правят купища някакви допълнителни Dead or Alive, защото това е Extreme Beach Volleyball. Ага. Има някакви такива концепции, Extreme купища, които реално карат играта да бъде банната в доста държави, поради проста причина, че това не е игра дори... А виж, има и ушички. Мисля, ти като отиваш на плаш, си слагаш и ушички и много всичко ясно, е наред. Че си слагаш. Как без тях ще те фанат? О, ма тя защо е скецва на плажа? Това не е реалистично, човек. Да. Кой хуй скецва на плажа? 2003 година. Да, всъщност тогава мога да се ходя. Кой знае? Много ми харесва между другото. Да, вижди какви са. Много ми харесва какво са написали. It's teenage boy fantasy demographic targeting at its finest. В смисъл, какво иска едно момче тинейджер? Да играе на волейбол и да само някакви цици на стресърски. Като цяло... И всъщност ти казваш на баща си, тази аз си купих нова игра. Спортна. Да бе. Игра... Което се казва Dead or Alive, в смисъл. Спортна игра, игра се волейбол, има такива силови дисциплини. Добре, с дърпане на въже. Това реално е единствената игра такава, която реших да сложа в класацията,
Но повярвайте ми, има още много по-безумни. Има. Да, това също, което ми направи впечатление, значи ти като прогресваш, те почват през рамките да им падат. Почват да се държат е така. Смисъл, играта е много скандална. Да, обръвни, обърнахме внимание, че има и някакъв пад, където има такива силиконови цицки. Да, които, на него. Които са за да ти подпират китката. Те са, да, не ти се напряга ръката, докато ти играеш, естествено. Докато играеш волейбол. Да. Кръг квадрат. Anyway, скандално е. Добре, коя игра е на 8-о място? Продължаваме с 8-о място. Една игра, която може би много от вас са чували, това е класиката Dead Rising. Като Dead Rising има и трета част даже, която мисля, че скоро преди няколко години излезе, доста популярна игра, но влиза в тази класация поради наличието на някакъв клоун в първата част. Някакъв комик. Който клоун е кара в Германия и в Австралия критиците да банат играта. Между другото, след като направих тази класация, ми направи впечатление, че австралийците и германците са най-критичните от към всякакво такова убиване и такива неща. В смисъл, супер обикновени игри, които на пръв поглед няма никаква агресия в тях или нещо такова, в Германия и в Австралия са баннати. Ама защо в Германия клонът? Смисъл, мустачки ли има или... Не знам. Може би трябва да видим. Фактически това, което ще видите сега, е финала май на първия Dead Rising, в който убивате клоуна и е доста хардкор сцената. Идеята на точно на критиците е този момент. И играта е релизната една година по-късно в Германия с реворк на, да, на крайната сцена. Да, с някаква друга сцена и така нататък. Да, да видим това. Роналд Макдоналд не одобря това. Нищо не беше нередно толкова, нямаше. Да, смисъл, не беше чак толкова скандално, нали? Аз така си мисля, но, критиците са решили. Тук, между другото, Керхай ни каза, че най-тежките критици реално са в Австралия, от гледна точка на релизване на всякакви игри. Но да, реално Dead Rising за много хора, той клон, между другото, доколкото знам и в следващата част продължава да го има, но тяхната идея е, че е много брутално цялото пресъздаване на този клон, което според мен си беше съвсем нормален клон. Значи предвид игрите, които съм гледал, ако ти играеш, това е... Изи. Изи вика. Това е... Про, тук няма спасяване на лос, нали, да го избавиш от мъките. Лоса ще те спаси. И му махаш главата. Добре, отиваме в една класика, която съм сигурен, че повечето хора тук са чували. Не знам за вас, зрителите. Това е играта от 97-ма година, Кармагедон, която буквално... Трекал левела. Буквално променя правилата, в смисъл в Германия, примерно е банната повече от година, тъй като в играта ви дават допълнителни точки, когато избивате хора, особено ако хората са в инвалидни колички. Това дава допълнителни бонуси. Правила, тук. Това е да не е като прилоси допълнителни... на мъките. Допълнителни бонуси, като цензурираната версия, която е пусната в, примерно в Китай, защото и там изцяло не са пуснали в последствие, са хората са направени като зомбите и кръвта е направена в зелено. Кармагедон... Ами зомбите в инвалидни колички? Да, напълно е възможно. Кармагедон, между другото, е една много голяма класика. Аз доста съм джитко Кармагедон и ми беше супер приятно да размелвам някакви... На компютрите доста често и то много лесно влизате в мрежа и айде. Да. Все пак, за да припомним на някой от вас, ако са гледали или са играли Кармагедон, ще ви пуснем и едно видео, което няма звук, между другото, защото беше скандален звука. Но да го видим. Но може, примерно, ние да не сме мютнати. Ние може да не сме мютнати да ви говорим някакви неща. Може ли? Също видим. Те го е, тук се блъскат някакви неща, дрифтове се случват.
Да, ето ги добрия стар Кармагедон. А много ми кефи, що горе в ляво, как са го направили. И всеки път, като скачеш, той прави едно и също движение. Ето, екстра стайл бонус. Убиваш някой настрани слайд. И взимаш някакъв бонус. А това също, което ти отгоре върху колата, можеш да нарязваш хора с него. Да, да, да. Nice. То за това е сложно. Това е сложно. Влизаш на някакъв такъв ръгби матч и почваш да младиш. Хареса ми, че нямаш ти по колата. О, да, колата е бетон. А като някой по-дебел, получаваш ли бонус? Сплатър бонус. Защото има повече неща, които се... Виж, то кредито направя с кредон. What the fuck? Това е защо ми е толкова... Това ми прилича тук на паркинга на мола на Сердика центъра. Шофьора не издържа. Уха. А но ме кеф колко бавно ти се върти колата всъщност такова. И все пак е 97. Е, да. Но беше може се върти бавно, но не се чупи смисъл, тъй че може си правиш фото си. Като бях малък и помня, че всъщност графиките ме импресваха някакви такива неща. Ето. Супер много, защото супер от някаква телевизионна игра отивам да кажа на някаква такива и съм уоу. What the fuck? Жени кралите. Ами баш като излезе не, ама. После. Так е твърде млад, не ги помни тия работи. Вау, да, не съм на 90. Нямам да ви е. Комбо бонус. Добре, то това май видео е много дълго, не знам. Не, всъщност нямам идея. Може да го спрем. Може да е, може да го спрем. Може да го спрем вече, тук сме обратно. Да, може пак да видим бабата. Да. Да, може да е блъсната. Глупости, в момента се живички и здравички, виж всичко е точно. А това, ако не се лъжа, между другото да е гиф, но аз го направих снимка. И реално гифчето е само как и блъскаш. Пляс, пляс, пляс. Сме ужасни хора, да се смерна това. Затова сме соли 18 плюс и сме някакви такива... Тоталичил. Тоталичил. Не сходим нормалните отчета. Продължаваме напред с една игра, която всъщност е май до сега обявените, да, е май нова. Това е Silent Hill Homecoming, която излиза 2008, публикувана от Atari. Като отново в Австралия и в Германия е банната директно. Хората, между другото, които, да, хората, които са играли, може би, или са гледали геймплей, има даже в 9GAG купища такива мемета с The Drill, тъй като там има, даже тук, може би, някъде, nice. някъде в картинките ще го има. В смисъл, тя играта си е хорор, така или иначе. Това е нещо, има... което да си го пуснеш, докато вечереш. Има много злобни същества. Но идеята е, че през голяма част от играта хората са измъчвани посредством такъв винтоверце, едно, така отверка и само мъчат някакви хора. А тук са сглобени даже. Има изглобени хора. Защити и всичко точно. Да, смисъл... А това глава ли е тук? Не искам да знам. Нещо. Добре, че не иска резолюцията. В крайна сметка, между другото, пускат в Германия и в Австралия играта в последствие, като играта е примерно 40% по-кратка. Простата причина, че 40% от играта е как някакви хора се пробиват с някакви неотверки, все едно бормашини направо ги. Да. И ако напишеш, ако напишеш примерно Silent Hill The Drill, ще има купища мемета с това как някакви хора се будат. Аз тук съм, между другото... Боцкат се. Да, с някакви бормашини. Между другото, играта излиза 2008, както казах, банната вена, чак края на 2009 излиза в Германия. Като да, е с 40% по-кратка, отколкото по принцип, като австралийската... австралийците... Значи, при тях... Има такъв момент, в който не искат да ти рейтнат играта. Значи ако, примерно, играта е, има някакво насилие и нещо такова, те казват 18+, всичко окей. Обаче, когато е прекалено брутална, те казват не мога да сложим рейтинг, т.е. няма да се появи изобщо в това. И в крайна сметка, ако не се лъжа, тук не съм си го записал, но май в Австралия изобщо не е релизната играта. Няма да мълчури, ама... Да, реално... И почват да продават, а за Xbox е пусната чак 2010. Wow. Изобщо тая игра е създала много проблеми с власти, с такива неща в Германия и в Австралия. И други проблеми силно би създала на някои хора, които играят. Така като гледам.
Да видим, няма да мога нека да погледна да въпросното ли? Видео, в което се режат някакви неща. С... Къде се боцкат? Се бодат с бормашин. Боц! I can help you with all this. There must be another way. No, Alex. It's time I finished. What your father couldn't. Замислите ли се, че има някакъв екип от хора, които са седнали и са направили цялото това клипче или всичките тези клипчета и тая игра и всичките игри? What the fuck? И смисъл, те са били супер внимателни, да, да. В конкретния детайл, къде си забила бормашината. Тук няма 2 секунди да го пробивам и ще са 5 секунди. Да, да, ма да, тя да. Супер старателно, смисъл, така седи и си пробива, с едно дюбълчета ще слага вътре. Не, така... с едно дюбълчета ще си. Не, скандал, смисъл, имат скандални неща. Продължаваме напред, като говорихме за мъчения. Следващото заглавие, което е главно заради това баннато на купища места, е от 2004-та и се казва The Punisher, което е много известно с филм, с какво ли още не е. Преведено на български наказателя. Наказателя, да. То, историята на филма май беше как някаква мафия избива семейството на един и той почва да отмъщава, ама не отмъщава само на мафията и на всеки, който прави някакви лоши неща. Ех, майко. Направо ги такова, направо ги се сипва. The Punisher е известна с това, че е банната директно в Англия, като в последствие е имало даже някакъв случай с някакво дете, което е обвинено в някакво убийство и тия, които са го обвинявали, са сметнали, че то е въздействано от The Punisher. Уау! Wow. Между другото, в още една игра има подобно нещо. Тук от класацията, тук обаче в крайна сметка не е доказано абсолютно нищо, да има връзка, нали, той явно детето е убило някой в крайна сметка, но да има връзка с играта и именно поради тази причина има някакъв много висок рейтинг и даже не е рейтната като 18+, и почти не се разпространява в Англия изобщо тези игри. Не знаеш на малките деца как им правят, нали, боц, боц, и това е също чека боцата, майка. Изим бърмашината. Интересното е, между другото, че за други държави са се опитали да цензурират, в смисъл, пратили са към разработчиците варианти, как всичките тези разпити, които, защото те са точно интерогенни, когато ги разпитва и той почва да ги измъчва. Кажи ми кой е, ти е шефа или нещо такова и почва да им чупи ръце и да им забива някакви неща в главите и насам натам. И идеята е, че тия критиците решават да сцените, когато се случва това, да бъдат много зумалтнати, т.е. да се случва отново далече, да не ги гледаш отблизко как ги измъчва. Освен това, в други държави предлагат и да бъдат черно-бели. Сцени. Изобщо има купища... А това верно са интересни идеи, между другото. Има купища варианти и в крайна сметка примерно в Германия, за да пуснат играта, са намалили нивото на графиката. Т.е. са направили графиката по-гадна. Само и само... А ти ще видиш, мисля, тя играта в 2004-та. Сега ще видите видео, ти ще видите колко е скандално и ще осъзнаеш, че те реално са направили още по-зле, за да можеш да имаш. Окей. Да гледаш как някакви пиксели се измъчват. Не, някакви картофи се бият там. Да видим видеото с Punisher. Access code is 1
7. No! Yeah! Bobby's my boss, alright? He collects the money and gives me my take. Ha! Huh! Ha! Wow! Stop! Emergency release valve in closet behind waterfall. The rainforest! He's heading there! Let me go, please! Next time, stay 6 inches from the curb. Stop! Let me go and I'll help you! One order of Russian kebab. It's an ambush! It's actually an elongated fish, not a snake that lives underwater. Mercy. The eel stuns itself by charging. Even eels hate new teeth. It's an ambush! Take me with you, and I'll tell them not to shoot you. Bon appetit, boys. The bedroom! Little statue! Tilt it! Your final command performance. Stop! There's weapons in the janitor's closet. And here's a key. Now let me go! Thanks for the tip. Let me go! Това е само малко част. Спелото не ми хареса. Ти е брутално неща до The Punisher. Не знам. Наказателя. Да, смисъл определено. Определено ги наказва. Следващата игра излезна преди 3 години и съм почти сигурен, че всички от вас са я чували, ако не и виждали, пробвали. Казва се Saints Row 4. О, да. И да, е реално аз играх Saints Row 5, без да имам идея. Какво е това? Че, не, смисъл, ага. Знам, че изглежда като GTA, че е нещо подобно на GTA, но нямах идея, че всъщност идеята на играта е изключително психопатска. В смисъл, първо, че играта в стандартните си модове, т.е. не някакви, които допълнително трябва да сваляш или някакви такива, може да се облечеш всички голи, може да им увеличиш главите или други части на тялото. Естествено. Естествено. Да. Да, цъкаш Escape там. Но е... Какво стана? На мифи микрофона нещо се случи. It's dead. Тук си. Уши тук. Добре. Та, играта е банната изцяло в Австралия, тъй като... Учудващо. Мисля, че кенгурите и коалите са силно... Ако искате да живеете супер спокойно, без никакви такива... Всички ли прекъсваме? Миф прекъсва. Ама дръж го е така на високо, че да лови по-добре. Да, си сложа такова шапка от станил. Да, да улавяме сигнали. Не само от тази страна. Така, да се надяваме, че са е окей. Ако искате да живеете на спокойно място, да не се притеснявате от нищо. Неща такива, направи. Да не се занимавате с такива игри. В Австралия, определено. Та, играта е банната оттам поради изключително често използването на наркотици в играта и не само това, че използваш наркотици, ами това, че използваш наркотици и ти дава някакви супер сили. Почваш да летиш, да обръщаш някакви кури, разбиваш някакви неща. Освен това... Като христинския живот. Освен това има... Не взимайте наркотици. Alien Anal Probe Weapon. Ага. Което дори не искам да знам какво точно представлява. Но това също е отчетено като нещото, заради което е банната играта. Има минус, че такова някъде. Не знам какво е точно този weapon, но... Правичка, какво прави? Събира минерали. Реално, интересното е, че пак за да оправят цялата игра и за да вземат рейтинг 15+, те са тотално са реворкнали, за да я пуснат в Австралия. И всъщност се оказва, че играта, която те са реално са цено са редивелопнали играта, им е донесла по-малко печалба, отколкото те са инвестирали, за да могат да я релизнат там.
което трудно. Е, да, в смисъл. Другия филм е тук, което прочетох, интересно, е, че реално GTA 5, която всички знаем, автоматично е получила, окей, в смисъл, получила 18+ рейтинг в това Австралия, т.е. е релизната и няма никакъв проблем. Обаче това Saints Row не е, като все пак и в GTA има толкова много неща, подобни на това. И въпреки това критиците се казват, тук смятат, че критиците просто харесват GTA, а не обичат Saints Row, което да, не е ясно, но факт е, че това, което ми направи мен е силно впечатление, че девелоперите, след като редевелопват играта, реално изкарват по-малко пари. Да. Но продължаваме напред с следващото заглавие, както и казах по-рано. Заглавието, което... А клипчето гледахме ли от Saints Row? Гледаме трейлера. Трейлера на Saints Row. Той е официален, но ви загатва за какви неща става въпрос. Прав си, мерси, Стаки. Да видим. Прав спецети, по принцип. Хот-дога ми е любимец. Да, смисъл, аз сега се присетих, че освен всичките нали тия неща, които казахме... Хоби сте горчиците. Да, смисъл, буквално играта подтиква към някакви безумни неща и тия критици си мислят, че това нещо може да бъгне мозъка на детето и то си помисли, че използвам наркотици и ставам горчица. Човек, хот-дог. Примерно. Стаеш на бок. Примерно. И лета и избивам някакви хора. Аз смисъл, не взимайте наркотици. Да, това е. Но, като вземат на птици, не летите. Не стават на горчица. Не стават супергерои или нещо такова. Само по филмите напротив, и игрите. Да. Не, това има игрите. Помисля, че сте портокали и ще се крият от хората да не ви белят. Това е съвсем друга история. Добре. Честно. Тук стана малко тумач. Окей. Добре, продължаваме напред. С третото заглавие, всъщност, защото аз спрях да им казвам бройките. На трето място е една игра, която е направена от Rockstar, които са тези, които правят GTA, но не е GTA. И е една от игрите, които по-рано ви казах, че в Англия се е случило там някакво убийство и тук го има същия момент. Това е Manhunt. Може би вече някои от вас познаха по тази картинка. Играта излиза 2003 година. Разработена е от Rockstar North. Реално не е от официалното студио на Rockstar, но да, правят го, като 2003 година е релизната за PlayStation 2, а 2004 година излиза за Xbox и PC. Като обаче, преди да се случат всичките тия неща, има отново бан наложен не само в Англия, в Германия, отново в Австралия. Yes. Няма как. Чака го просто. Се случват се някакви големи карници между другото, между гейм критици. Защото играта има много високи рейтинги от голяма част от гейм критиците и същевременно в някакви държави е тотално банната. Като даже между другото, ето сега виждам, че 2010 година влиза в класация 1001 Video Games You Must Play Before You Die. Реално, да, много критици са и дали много положителна оценка. More gore executions. Но, да, в смисъл... интересното е, в играта, ако не сте чували и не сте виждали Manhunt, че е Manhunt от заглавието. Просто идеята на играта е да ходиш и да избиваш някакви хора, като... Добър замисъл според мен, яко креативно като цяло и така като смисъл всичко това се случва изключително брутално.
както може би видяхте по-рано, разни други игри, такива неща, и тук като че ли нещата слушат още по-брутално. Абе, що ме фързва в тази класация, явно е някакъв експириенс, който трябва да се да, аз види такова. Да, аз тървам да видим видеото, ако искате и по-само да поговорим още за нея. Да. Видео. Това е малка част, да, всеки даже се скрил. Това е малка част от нещата, които се случват в Мейхън. И аз тук имам въпроса. Представете си, че сте на 15, може би много от вас са на 15 в момента. Играете това. Да, аз съм на 3. Те двамата, примерно. На 3. Аз съм малко на 17, примерно. И влиза майка ви, примерно. Или баща ви, или баба ви. Това обясняват смисъл. Какво правиш? Куса ли вадата и оцелих ягодите? Играе Manhunt, бе, бабо. Бабче, чакаме Manhunt. Не, не, бабо, този е комунист. Добре, добре. What? По-скоро обратното ще да, той не е. Баба ми, дядо ми не харесват комунистите. А, и... това е много рядко срещано за баба и дядоци. Да, баба ми, дядо ми не харесват комунистите и съответно, прямо, чека. Те са а, добре, добре, бабче, няма. Чакай, продължава, режи глави, кръце. И какво ви справяме с козия крак? Какво правим? Да, Manhunt е... Готовеното е това, че е разработен от Rockstar и реално, ако погледнем към целия... Защото Rockstar имат много игри, които са и така хем много критикувани, хем много с много високи рейтинги и не случайно така играта, която е спечелила най-много пари от продажби е GTA 5, примерно, която също е на Rockstar. Тя не влиза в този списък, поради проста причина, че е супер популярна и няма как някой от вас да не я е чувал. Да. Затова реших да не я слагам. Но да, тя също е има доста вътре, проблеми. Да. Да, има много drug usage, има много проститутки. Може да правиш секс, може да ходиш в стриптиз барове, може да си викаш проститутки в къщата и така нататък, и така нататък. Има много такива неща в GTA. От една страна на мен ми харесва обаче това, че ако играеш синглплеера и се стикваш с трейдъп, то мисиите главните, а не ползваш някакви странични, Няма нищо такова няма да го сетиш, 18 плюс, което ти се случва. Що аз това правя, реално доколкото знам, вече съм към края на GTA 5. Цяла година, една година играя. Уау, веро. Да, това ми е най-дългата поредица. Скоро станат 40 епизода. Смисъл, играта е много дълга и е супер интересна. Това малко така се отделям от темата, но да, просто е доста така направена хем другото. Ако играеш само сингъла и се стикваш към главните мисии, няма проблем. Да. Първото място, уважаеми зрители, една игра, която съм сигурен, че няма как някой да не е чувал от вас, но слагаме на първо място поради проста причина. Второ, сега сме на второ, бе. Второ място ли? Аз съм толкова хайпен, че искам първо място. Добре, второ място. Второ място. Кое място? Второ място. Аха. Кое? Как? Ще да прескоча. What this man? Добре. Второ място е от 97-ма и се нарича Postal. Картинките, които... Това е картинка от първия Postal. Беше ми много трудно да намеря и видео от първия Postal,
поради простата причина, че наистина това е толкова старо. Много старо и много брутално. В смисъл, ти виж тук долу, долу са ти оръжията, с които мога да смазваш. Е, това е примерно вече от третата част картинка, да. Която е значително, значително по-нова. Апостол 2. Има и филм, между другото. Апостол. Но, реално, най-големият успех от играта, честно, студиото прави с първата част. Реално има космически печалби и същевременно пак купища банове, да, защото ти буквално... Има ли банове в Австралия? В Австралия, Германия е банове, естествено. Но, се притесних, даже някакъв политик в Германия е казал, вие добре ли сте, тая игра няма как изобщо да я пуснем някога, защото имало някакъв дебат предвид това, че е била интересна на много места. Но идеята е, че разработчиците печелят супер много пари от смисъл супер много в уния години, нали? Защото сега вече нещата са съвсем други. И имат идея да. Поне две пари. И имат идея да правят още неща, правят втора, трета част, даже трета. А това е, да, това е от най-първия постъл, картинката. Правят втора и трета част, има и филм постъл, но реално и втората и трета част и филма са супер зле от към критици, всички казват, че това е най-зле направеното, никъде нищо не се бавна, защото е безумно тъпо, никой не го играе и така нататък, и така нататък. Но първата игра буквално влиза в много големи дискусии на много места по света. Поради, ще видим видеото след малко, но само да намекна, че можеш да пикаш върху хората. И то не е някакво... Мисля, ти имаш някакъв бутон, който е да. С A или с T, беше някакъв, дето е супер лесен за натискане и просто пикаш върху хората. Еми както в CS се тагваш, нали? Да, и просто пикаш. Просто пикаш. Имаш просто оръжие, където вадиш някаква... Вадиш всичко. В смисъл, може да вземеш всякакви работи. Вадиш туба с бензин, палиш е такъв и гориш хората. Точно. И смисъл, много е брутално. Да, ако не се лъжа, видеото, което ще ви пуснем сега, е от поста от две. Просто защото постъл едно е много трудно да се намери, каквото и да било и да бъде гледаем. Да видим видеото и ще поговорим още малко. Всичко е ред, бе. И това е двойката. Реално първата част е 2D, не е 3D. И да, от тази картинка тук е така се разкарваш и правиш всичките простоти. Просто е 2D и е много скандално. Аз съм интересна истината, ако не се лъжа. Като бях малък, примерно, имаше едно такова компютърно клубче, което имаше примерно 3 компютъра в него или нещо такова. И там на един от компютрите имаше постъл
И то шефчето, който беше, не даваше на малките да играят. А, е. И всички ти имаш, леле, той сега ще отиде, примерно си купи нещо и ще пуснем после. беше много скандална играта, смисъл, да. Ех, майко. Отново банната, даже да, в Германия не е май релизната изобщо, след като то е някакъв е, политик. За Postal 2, нали, за тая игра, на която гледахме типче до сега, имаше супер много чийтове. Примерно над 100 чийта. И беше скандал. Мисля, имаше такова, супер много котки мога да пуснеш. Имаше... Малки котката ли? Ами, нали имаш там някаква котка, където ти удръше. Имаше всеки други глупости. Право беше скандал. Добре, продължаваме към номер едно. Стигнахме ли вече? Смисъл, може кой ли? Сега? Се опраса, следи вече... тук номерацията. Така, гледахме че видеото, казахме си думите. Видяхме как се пикае върху хора. Видяхме. Продължително време напоително. Да, така. И като с RPG, ей тук оцелвам, не ме нищо ми няма. Аз съм файн. Това не е малко, да се пръскат някакви хора. Дили там с глъбите. С някаква гола, някаква крава. Той че така бива, той е крава. Цяле, взими това крава. Взимай. Ех, майко! И телевизора се включи. Опа, правих нещо. Така, матко. Чувам ли? Сега, първото място, пак да си кажа думите. Игра, която съм сигурен, че няма някой от вас, който да не е чувал. Но, в момента на релиза си, в рамките на 3 дни някакви политици в Америка не са им дали да си тръгнат от работа, докато не измислят как да се рестрикне това по някакъв начин. Поради проста причина, че играта излиза 92-а година, което е много в началните години. Играта е, всъщност виждаме вече картинки, играта е Mortal Kombat. Да, так казвам, няма как някой да не е чувал за Mortal Kombat. Та, излиза 92-а година и тогава няма, не е имало рейтинг. 92-а година си бил роден тогава, бе. Mortal Kombat? Mortal кое? Кое? И какво? Ти, на кой набор си? Не е бил роден 92-а, споко. Споко съм. Аз съм бил на 6. Съм бил батка. Та, тогава, за тези 3 дни, правителството. Всички. Създава. Тоест, да, те са им наложено име. Някакъв конгресмен им налага да създадат рейтингова система, която се казва The Entertainment Software Rating Board или ESRB, която съществува и действа до ден днешен и нейният еквивалент за Европа е Pan European Game Information или така нареченото PEGI, което всички сме чували. Да. PEGI 18. PEGI 18. И заради тази игра се създаде. Заради тази игра се създаде. И то поради това, че играта има огромно развитие в графиките, понеже използват така наречените дигитализирани образи. Тоест това са истински хора, които са заснети и са пренесени в един бекграунд и направена така играта. Извиня, ще прекъсна, но много, мен беше много интересно. Има такива видеа в YouTube, ги има точно как са ги правили. И нали, виждаш актьорите, да, така, behind the scenes, как се прави така. Но идеята да, е, че... Да, точно така се прави, не така. Както е на снимката. Точно така. Ето го скандалното. Get over here. Но да, реално играта наистина почва да създава такава рейтингова система за всякакви игри. Има купища, много цензури по различните части на света. Nintendo я цензурират, Sega я цензурират, където, защото те го Midway, нали, я релизват, но се разпространяват чрез различни производители в различните части на света. Това, защото все пак се случва още 92-а година. Да. Когато имен, смисъл, производителите на игри, които са направили някакво име, буквално те им се дава тази игра и те почват да я продават. И за тези 3 дни, между другото, играта е разработена от двама човека. Единият се казва Ed Boon и другият се казва John Tobias. Като тия хора за тия 3 или 4 дни, за които правителството се е събрало и работи само за да измисли какво да направи с играта им, те има някакви блогове, може да прочетете. Те постват как са на седмото небе, развече. Те не са мислили никога през живота си, че ще направят такъв хит и че толкова ще привлече вниманието, че правителството 3 дни да не се тръгне от работа, за да реши проблема с играта. Проблема с Mortal Kombat. Да, смисъл Mortal Kombat наистина е създава началото на някакви такива кървища и някакви такива неща. В последствие, примерно когато излиза Doom,
разработчиците се допитват до именно тези рейтинг система, какво мога да пуснат, какво мога да пуснат, защото се притесняват да не им банне играта някъде. Впоследствие обаче се разбират, че не е чак толкова сложно, колкото си мислят. Но да, четох някаква дълга статия за това как голяма част от разработчиците в един момент са почнали да се притесняват, ами ние да не пуснем някаква игра, която няма никой да я продава някъде. Не мога да играят никога. Да, в смисъл, какво става? И се почват да се допитват до тази рейтингова система, която буквално е била измислена е така за отрицателно време. Те са казали, това не е нормално. Първоначално са искали да я пуснат като, като порно все едно. В смисъл да 18+, защото нямат рейтинг за игра, за да сложат 18+, разбираш, и я слагат в класацията порнофилми. Като си компютърна игра. Но е скандално, да. Смисъл, мисля да погледаме малко от фаталитита, фаталититата, които са... Фаталититата. Които си реално оттам, оттам тръгват и голяма част от проблемите. Защото първоначално има кръв, има такова, но то може да се замаскира. Обаче там почват да стават много скандални нещата. Да видим малко фаталитита. Да, Mortal Kombat си е класика, която всеки знае за нея, но може би голяма част от вас не са чували за тия интересни неща, които са случили далечната 92-а, за да могат да почнат си релизват. Аз сега прочето тук в това, което съм си написал, че Nintendo първоначално не е искало да релизне играта и... В Австралия. Не, като цяло са се отказали. След което Sega релизва играта, и прави някакви огромни успехи и Nintendo казва, ама добре, ние ще релизваме. Да, ние спромедихме мнението. Да, а, май става също. Сега като се загледахме, не е толкова брутална, така че е окей. Да, също не е толкова брутална. Да, всъщност, сенатор Либърмен е бил... Извинявай, вижда ли си тази Милена без маската на лицето? Тя е някакво чудовище. Да. Зърги. А реално сега тук виждам, пак съм си написал, сенатор Либърмен е този, който е свикал там правителството да остане в историята, да, всъщност. Дни, да мисли за какво става и какво се случва. И реално не, ама смисъл по нашите стандарти вече тая игра не е чак, нали, не е чак толкова големи кървища и така нататък, ама са 92-а. 92-а, смисъл за мислят, било... това е много долу. Ти помниш ли повеш? Не. Как беше 92-а с така? Нямам идея. Нямам идея. Но да, в смисъл, Mortal Kombat е страшна класика и мен беше много интересно да прочита тия неща. Преди да направя това нещо, не подозирах, че такива лудници се случвали. Аз рядно съм израснала с Mortal Kombat, точно на Sega Mega Drive 2 я играх. Да. И бяха такива доста готи мои, защото тогава, нали, нямаш доста пред, не мога да гледаш какви са ти комбинациите. И имаш една тетрадка, тогава с брат ми играхме много и дали... Блъскаш по бутоните, да. И съответно се опитваш да намериш някакви комбинации. В момента, в който откриеш някакво комбо за фаталити или някаква фатка и се пише в тефтерчето. Сега ще кажа нещо много интересно, между другото, защото и за това четох, но не се сетих, а ти сега подсещаш. Който е стар се сеща и знае. Mortal Kombat 2 Споко, че я съм ги правил, до 2006 или 2007 година няма игра, която да има толкова скрити неща в играта, колкото Mortal Kombat 2. Даже има две, или една, или две, не съм си записал тук, игри в играта, които можеш да ги пуснеш, само като правиш някаква комбинация от натискането на бутоните. Но като си има предвид, че примерно в последните Mortal Kombat, там където вече можеш да си изкараш листа, той в по-старите можеше, но реално където можеш да си кажеш, ти виждаш, че тя комбинацията е примерно 10 неща. Нагоре, надолу, напред, назад, А, Б, Др. Представи си, за да изкараш игра в играта, и това е било супер покрито, защото интернетът е никакъв. Да. Ви зарибеняци са го открили това. Какво се прави? Те са скачали върху джойстика. Триъгълник кръг квадрат. Да. В един момент нещо се случва. Но да, Mortal Kombat 2 такова заглавие, което е изключително много скрити неща в него. Има и примерно 16 или 15 или 16 истерега.
скрити само в, в играта. Е, да, да, скандални неща. Те затова 3 дена не са стръгнали от работа. Да. Но да, уважаеми зрители, това беше моята класация за такива игри, буквално, които са променили историята до някаква степен с бруталните си неща, които са случили в тях. Супер, супер найс. Но не в Австралия. Не, в Австралия да, всичко е останало да, същото там. И аз това разбрах, промяна. И аз това разбрах, че реално, ако искаш всяко насилие и такова, тиваш в Австралия. Няма грижи. Само, че там има някакви приемопаячета и някакви супер миниатюрни неща, да, които само те допълнят. Да, си затвърваме достатъчно страшни и брутални неща, не ти трябва не да види. Да цяло има неща, които искат да те убият тебе, да, така че няма нужда и ти да ставаш психопат. Смисъл, това е тотално страничен факт, но примерно колегата ми миналата година ходи на екскурзия в Австралия и не си взе, примерно такова за разглеждане, какви места да открие, ами си взе някаква тетрадчица, в която пише животните, от които трябва да се пази. И голяма част от животните, които трябва да се пази, са някакви боболечици и някакви супер миниатюрни, които ги има навсякъде. И това като ухапа и такова, мога да умреш за минути. Да, обаче пък можеш да си гледаш кенгуру като домашен любимец. Може. Якото, че примерно, той ми обяснява. Но не мога да играеш брутални игри с него. Излизаш на терасата и примерно както тук ти кацва някакъв гълъб, там ти кацва някакъв попагал. Което е много яко. И те ухапа и умираш. А бай, там интернет има много зле. Там интернета. Тоест ти няма да ходиш там. Аз там няма да ходя, да. Там интернет е много зле. Спомням си, че Moonglade обясняваш, че не мога да стрима дори. Да, бе. 3000 килобита е някаква магия, мираж. И те плащат пълно с луди пари за такива. Да, но той там като цяло е много висок стандарт. Е, това, защото нали са наобратно там с главата надолу и съответно нещо с нещо се... Да, сега се срещам, примерно, кола, бутилка кола струва примерно $7, а студена кола в това в, просто в фризера е $9. Ама те са австралийски долари, смисъл те да, са по някакъв друг курс. Те са монополи мани. Те са по-висок рейт от американските долари. Спокойно само. Така че реално са още по-скъп. Те са много скъп в Австралия. Окей. Но да, това нямаше нищо в този сегмент. Anyway. Ами да. Научихме някакви неща в този сегмент. Сега кратка пауза и тук ще се материализира нашия Хартон сегмент. А той пък ще скандал. Дом Брутер, Нарегар и Фондо. А пък ако искате да спечелите този RIG 500 HD, можете да напишете удивително giveaway и бота ще ви отговори как да го спечелите. А този HyperX Fury Patoh ще спечели някой от чата в края на предаването. Ще изтеглим един щастливец чрез любимия ми MooBot. Единственото условие е да дадете фоло на канала и да сте онлайн, разбира се, за да можете да участвате в giveaway. Ими добре. Кратка пауза. Кратка пауза.